Ти си в B-Social, подкастът за Instagram маркетинг, бизнес, всичко за онлайн присъствието ти и доста мотивация, признавам си. Но днес наистина се отправяме към най-основополагащата част, най-важното нещо за твоята Instagram стратегия. И базържа, че най-вероятно не е това, което си мислиш. Let's go! 1, 2, 3, 4. И така. Сега, какво ли ти хрумна? Много последователи? Може би ти хрумна хубав нареден естетически грид? Може би ти хрумна какво да ти е хрумнало? Подредено и правилно оптимизирано био. Всички тези неща навярно са важни, някои не толкова. Знаеш ми мнението, ако слушаш този подкаст за естетичния грид. Но, ето тук забравяме всъщност най-важното нещо. И то е, ще си позволя да използвам английската дума първо, разбира се. И то е the messaging. Или нашето съобщение. Нещото, което имаме да казваме. Нещото, което изказваме чрез това наше съдържание и чрез това наше присъствие онлайн. Надявам се, сега едни такива звездички удивителни започват да изкачат в съзнанието ти и да осъзнаваш, че наистина всичко това, другото, което изредихме преди това, няма толкова голямо значение. Ако това не е правилно, ако начинът ти на изказване и всъщност това, което поднасяш, не го поднасяш по правилния начин към правилния човек, който ще се заинтересува от твоя продукт или услуга. И в чувството, че е доста подценявано това нещо, мисля си, че е малко като в брандинга. Скачаме, когато става дума за стратегия, скачаме на повърхностни неща, които виждаме, а не толкова на важните неща, които реално конструират стратегията, реално конструират всичко, което правим, но не се виждат толкова. Те трябва първо да се изпипат, за да може всичко друго да се нареди според това нещо. И в случая това е меседжинга и вече покрай него другите неща се подреждат. Твоя грид се подрежда. Разбира се, първо се подрежда твоето съдържание, според това, което казваш. Грида ти, биото, разбира се, за да има правилните ключови думи, какво да обясни правилно какво да очакват хората, които дойдат на профила ти. И след това вече остава всичко останало. Последователите да дойдат, профилната ти снимка, логото, разбира се, всички тези неща имат своето значение, но без правилния меседжинг много трудно ще постигнем това, което се надяваме да постигнем. Защо? Защото правилният меседжинг или нещото, което казваме, ако не говори на точно тези хора, които ние си представяме, всъщност са наши идеални клиенти, няма как те да разберат, че това е за тях. Дадох пример наскоро на консултация точно за това нещо. Давала съм, разбира се, и преди, но аз, например, няма да се отъждествя с реклама или рил, който ми изкача за определено събитие, което рекламира, казвайки, ако ти си мацка, която обожава да клюкари с приятелки, докато пие вино и еди какво си, аз няма да се отъждествя. Този меседжинг, ето тези подбрани думи, не говорят на мен. Аз не излизам да клюкаря с приятелки, особено пък на чаша вино, защото пък и не пия. Мен би ме грабнало нещо друго. Мен би ме грабнало
нещо от сорта на ако ти си силна, амбициозна дама, мацка, каквото и да е, момиче, което желае да се среща с себе подобни и да вършат чудеса и да постигат още повече от мечтите си, нещо подобно, бих го прочел и си казал, да, това съм аз, искам да чуя още. Ето това се получава, когато заковем меседжинга и реално комуникацията, която даваме на света чрез нашето съдържание, когато я заковем и говорим точно на тези хора, на този човек, на тази групичка, която ще си каже аз и ще вдигне ръка и веднага ще започне да гледа, да чете повече, да отиде на сайта ти и вече, нали, шанса да стане клиент, да закупи този билет, да закупи този продукт е много, много по-голям. И така. Навярно вече усещаш меседжинга на къде отива. Да, към любимата тема за идеалния клиент, за таргет групата, за таргет публиката, таргет клиентелата и както там си го чувала да се спряга. Или имаш още нещо. Някакъв аватар, идеалният аватар. Няма значение. Много са термините, с които описваме този човек, на когото ние искаме да помогнем с този продукт или услуга. Нека да изхождаме винаги от тази гледна точка. Не искам да мислим за продаване, защото в днешния свят, в който сме бомбардирани от продажби и реклами за продаване, нека да се отличаваме, защото знам, че и ти, и аз сме тук. Вътре в това, което правим. Защото го правим от сърце. Правим го заради нещо повече от това да е за пари. Защото това ни дърпа. То е като мисия и знаем, че то ще помогне на определена група от хора. Знам, че вече сме го споменавали в предишен епизод, но, както виждаш, и ето това с комуникацията и правилната комуникация, и правилно подбраните изрази, думи, всичко това много, много влияе. Влияе на наистина абсолютно всичко от твоята Instagram стратегия. Затова сега въпросът е, познаваш ли достатъчно твой идеален клиент? Знаеш ли кой е той? И да, може да бъдат няколко групички, може да са няколко вида, но трябва много да внимаваш, ако са няколко типа. Защото трябва да включваш различен меседжинг, различен тип комуникация и съдържание в твоята стратегия. И така, ако звучи трудно, да ти кажа, не е най-лесното нещо. Но всички минаваме през това и минем ли през това, през тази фаза на изясняване, всичко друго става много по-лесно. Защото когато знаеш, че говориш на ето тази жена, с ето тези интереси, която обича това, но не обича еди кое си, много по-лесно може да създадеш съдържание за нея. И да й говориш право на нея, за да вдигне ръка или да натисне твоя рил и да продължи да чете, защото е усетила, че това буквално я вика. Той казва, прочети ме, виж повече, защото това е точно за теб. И сега ще дам пример с неща, които не работят. Искам да си замислиш, защото сигурна съм, че не съм само аз. Постове от сорта на някаква естетична снимка и отдолу описанието е TGIF, Thank God it's Friday, или на български петък е, или добре, че е петък и така нататък. Този тип публикация казва ли ти нещо? Ти усещаш ли нещо от тази публикация? Нещо зачувърква ли те? Нещо... тя не ни казва абсолютно нищо. Първо, нито за продукта, нито за мен. Защо аз да цъкна повече? Защо да вляза в профила? Защо да... Буквално, абсолютно нада и нищо. Тези публикации са много, много вече 2000... Знам и аз коя. Нека да спрем с това
Това, което продава, е съдържание, което провокира емоция. А емоцията как се провокира? Когато се отъждествим с нещо, когато се свържем с нещо, когато усетим, че нещо говори на нас или нещо пресъздава наша мечта, наш спомен, нещо, което ни вдъхновява, но то говори право и директно на нас. Затова забрави за всичко останало в момента, независимо на какъв етап си от развитието на своята Инстаграм или маркетинг стратегия, върни се към основите. Особено ако не виждаш резултатите, които искаш да видиш. Може би разковничето е тук някъде. Може би не нацелваш с твоята комуникация твоят човек. А той е там, но само чака да му излезе правилното съдържание. Затова нека да го направим това просто правилно съдържание, за да се усети той чут и видян. И всъщност наистина всичко, което казах, стига точно до това. Да накараме нашият идеален клиент да се види в нашите очи и да усети, че всъщност ние виждаме него. Той е чут, видян и вече може да се свърже с нас, защото сме една крачка по-близо до него. Вече сме установили ето тази връзка и сме показали, че ние го разбираме. Спирам да говоря, но смятам, че е много важно да говорим за това в един свят, пълен с Инстаграм брандове и не само, и TikTok профили и какво ли още не, които просто бълват количество публикации, за да има публикации. Не. Закови твоя меседжинг. И след това виж разликата. Аз съм Майя, това е Be Social и знаеш, че съм на среща, ако имаш всякакви въпроси. Разбира се, може да си говорим на консултация. Просто ми пиши в Инстаграм тук. Много ще се радвам да споделиш с приятели този подкаст. И